на вниманието на финансовия мошенник, амбулантен търговец на история, ръководител на това, какво беше, Фондация Културна революция, дето събира пари от хората и не им се отчита, Иван Тренев, мошеннико, измамник финансов такъв, върни парите на хората, спри да събираш пари и спри да се гавриш с паметта на Христо Ботев. Това е Христо Ботев, не Ботйов. И Васил Левски е Кунчев, не е Кунчов. Чули бе, Треньов, Трендев, Измам Трендев. Слушай ме сега, гледам тук Ендлен Герли се е показал твоя капитан, дето според Иван Тренев, капитана на Радецки бил превозил много чети през Дунава да спасяват България. Кои са те с толкова много чети, така и не разбрах. Да не говорим, че на кораба, на масона, се били возили цвета на цялата аристокрация на Европа в този момент, според Иван Тренев. Значи, представя се гавиш с Ботев, с Левски, икономическа полиция, НАП, всичките ти ги пускам. Ти си човек, който изготвя документи с невярно съдържание, ти си мошенник и трябва да влезеш в затвора. А тук не виждам племенницата на Ендленгер, да ти... Къде е тук? Италия някъде тук, където ти е разписала документ. Иване, лошо ти се пише моето момче от тук натам. Всички възможни служби и органи ще те разследват, защото ти си мошенник. Ти си взел много пари от хората и не си се отчел. И трябва да се скриеш в Миша Дупка, не да правиш пресконференции в БТА, моите момче. Няма как да стане. Приключи твоя бизнес с историята, да знаеш. Ще те гоня до Дупка и ще те разоблича и ще направя всичко възможно да влезеш в затвора. Разбра ли? Мошенник.